Добре, журналист, документалист, човек с голям опит и познания за света. Вчера и днес. Здравейте, господин Томов. Здрасти. Върнахме се и към покушенията срещу братя Кенеди и резултата на покушението срещу Рейган през 1981. Вашата асоциация от събитията преди часове? Първо, това е много смел човек. Тя е юмрука. Юмрука на Радев, това е юмрука на Радев на куп, не на куп. Файт. После и американския флаг над някаква жерав. И всичките хора на скулптура модерна. Това остава, този кадър остава в историята. И обикновените хора са страхливци, повечето хора са страхливци. Те ще го хванат службите и ще го изнесат. Да виж как се държи. Какво на нещо? 50-та секунда. Той вдига ръката си. И тук е на толкова разстоянието. Това е. Той можеше да бъде на времето Илия Павлов, мултигруп, един куршум в сърцето. Същото разстояние. От това разстояние един снайпер добър ти пръсва мозък. И тогава какво става? Гледаме едно хубаво погребение, така ще гледаме теоретите на госпожа Мелания Тръмп и така. И историята тръгва по съвсем друг начин. Ще да имаме 4 години на Байден, нали, защото той е преградата пред фашист, авторитарният фашист, който иска да унищожи американската демокрация. И единствената скала, която се изправила пред него, това е, нали, Джо Байден. Сега в момента всичко се променя. Той човек е жив. Юмрука е юмрук. Той кадър струва милиарди, не милиони. Илон Мъск вече застана зад него. Това е Силиконовата долина. И още много други неща има да се случат. Фактически Демократическата партия в момента е блокирана. Цялата и стратегия не може да бъде променена, защото или сменеш Байден, а как като го смениш Байден ще се разсипе цялата... Всичко се разсипе, защото там е много сложни противоречия вътре в самата партия, левицата, едно, друго. И те нямат и кандидат. Точно това искам да поговорим, защото настроението в лагера на Тръмп, ако забравим с това, което се случи преди часове, то е триумфално в последните 20 дни от дебата, който се излучи по CNN на 27 юни. От тогава и представянето на Байден предизвика разделение в собствената му партия. Много гласове той да се оттегли. Аз гледах целият дебат. И това беше страхотно чувство, няма да си представя. Виж се една година преди това бех направил коментар тук при вас, да ги махнат те стари хора. Америка не може да излъчи млади, красиви, силни мъже, пълни с енергия. От пасионарния период все още е Америка. Но като го гледаш, ти виж, той е смахнат старик. Той не знае кой е. Ladies and gentlemen, да ви представя президентът Путин, нали? Зеленски. Извинени. Каквото и да гледате, както и да го гледате, виждате все един Съветски съюз в последния период. Аз си спомням, имаше тогава един такъв момент. Брежнев беше дошъл да види Ванга. И Иван Сладков идва в моята стая, аз работех новините като те. И каза, ела бързо навънка. Тогава трябваше да говорим навънка, защото стаите се послушваха. И излиза навънка и каза, той не си знае името. За Брежнев? Да, кой? Викам Брежнев, той не си знае името. И Тодор Живков казва на неговия съветник, Черненко, направете нещо, дайте веднага, сменете нещо, трябва да се направи. Черненко веднага го докладвал на Брежнев и на другата сутрин Брежнев казва, Тодор, аз сам виждам, че съм стар, но няма кой да ме смени. Нали? Същото нещо. Виждаш един старец, който как ще управлява този човек в Америка? Още 4 години. И също време да видиш сега един нов лидер. Един лидер, който вече не може да бъде спрян по същество, след това, което сега се случи. Има ли ход, обаче, от страна на демократите след това, което се случи? Не знам. Значи, като си помислиш, това вече сме го виждали вече. Аз си го спомням, като бях съвсем млад журналист. Първото ми отиване в Америка, 70-те години, част 70-те години, и влизам в хотел Фонтейнблоу в Майами Бич, конгреса на Демократическата партия. Там беше Републиканската партия, нали, която е на власт. И стискаше с ръката на госпожа Никсън, президентчета.
Излиза навънка и пред входа един куп полицай, 2 реда. До тях беше, спомням си, велики писател Норман Мейлър. И отпред 10 на 15 момчета, всички във военни дрехи, войници от Виетнам. Гореха американски флаг. Нали, представяш си за един млад журналист, особено годините на студентната война, като експлозия в мозъка. Вечерта отидах в Фламинго парк, където интервюирах Джейн Фонда. И гледаш, от едната страна са те, които са готови да те наричат фашисти оттатък Никсън и неговите хора правят конгрес. Америка беше така. Също. И фактически те в момента са толкова разделени. Това е толкова разделена страна. Оня ден се обадих на едни мои приятели в щатите в Калифорния. Викам, на всеки цена обадете си на други ни хора, че ги поздравявам. И те казват, не, вече не говориме с тях, защото те вика наричат Мишел Обама Майкъл. Да. Аз съм чувал подобни истории. Брат с брата не си говори, защото ние подкрепят Тръмп, другия. Страхотно е. И ще видите сега тая цялата история с Тръмп, който действително е смел човек. Ще видите как ще представят различните медийни. Погледнете, ако аз в продължение десетилетия започнах живота си, като четех Ню Йорк Таймс. Ню Йорк Таймс в момента прилича на правда или на работническо дело. Това е отдел пропаганда на Демократическата партия. Фактически през цялото време Америка е разделена на две. Едната част застава зад, знаете, зад Байден и лявото крило на Демократическата партия, тази леволиберална доктрина, която господства в Америка с cancel културата, с woke философията, с страхотните ЛГБТ, феминизъм, неща, които променят целият дневен ред на обществото, не само на Америка, но на целия свят. И цари една безкрайна, жестока цензура. Това е истината. Добре де. На целият този фон. Вече има хиляди коментари. Това е абсолютен факт. Че след случилото се в Пенсилвания, Тръмп ще спечели още по-силно одобрение. Но очаквате ли да видим нов кандидат, който да бъде излъчен от Демократическата партия? Те сега много се говори. Ти всички те неща ги знаеш. Много се говори за Нюсъм, губернатора на Калифорния. Много се говори за един куп хора, които са близкото обкръжение на... Знаеш... Да, то се говори, споменава се сенатори, конгресмени, Аз лично това, което се счита, че може да стане, ако... Вие знаете, че в Америка фактически два клана управляват. Единият клан е на Бил и Хилари Клинтън и другия клан е на Обама и неговата жена. Администрацията изцяло е попълнена с техни хора. От Джейк Саливан, нали, до външния министър и прочее. Всичко това е техно. А ако те решат и се разберат, Байден просто ще отстъпи. Сега, до големия въпрос е госпожа Обама дали ще се съгласи. Тя не се съгласява, доколкото знам. Ако се съгласи, какви са нейните шансове? Ако се съгласи, представи си 8 години президентство на госпожа Обама, Америка ще бъде променена тотално. Няма да може да я познаеш. По какъв начин? Може би децибел ще е смущаващо. Добре де. А ако пък си представим 4 или 8 години на Тръмп, как очаквате да се промени Америка в такъв случай? Първо ще се смени цялата парадигма. Значи, първото управление на Тръмп, той реално не управляваше. Те го наричаха помежду си, ти знаеш, морон, нали, бунак. И неговата администрация не изпълняваше нищо от това, което той казваше. После, срещу него беше цялата дълбока държава. Срещу него беха разузнавателните служби. Срещу него беше ФБР. Той сега ФБР, между другото. Видели, че как го пазят? Би трябвало на место, където снайпер стреля по него, да има снайпер на Държавната служба за сигурност. Той е Secret Service, може да се каже. Да, защо го позволиха това нещо? Срещу него беше Коми, спомняш си, шефа на ФБР. Той написа цяла книга против него. Срещу него бяха шефовете на 17 разузнавателни служби. Срещу него бяха големите медии. Непрекъснато водиха срещу него. Имаше и съюзници в това отношение. Fox News, например. Fox News, да, но основните медии, всички дни бяха против него. Срещу него беше Силиконовата долина, срещу него беше Холивуд, срещу него беше Уолл Стрит. Как се управлява?
Той нарича Америка, знаеш, той беше това, което irredeemable rednecks на госпожа. А сега какво ще е по-различно? Не знам. Виж, те прекрачиха всички такива неща, които не трябва да се прекрачват. Тоест крайности трябваше от крайности. Ония ден Байден каза, никакви дебати повече. Този човек трябва да бъде поставен in the bullseye, т.е. мерника. И той беше поставен в мерника. Нарече го кученцето на Путин. Представяше си, да кажем, едно сравнение да направя, по същото време, така във варианта Корея, президента Тръмън да нарече Айзенхауер кученцето на Сталин. Това са немислими неща. Те прекратиха, просто преминаха всеки крачки в тази в момента битка, която водят. Да не речеш опонента си в очите, че той има морална улична котка. Това дебат ли е? Как тези събития се отнасят към ситуацията в Европа? Защото... Да, Европа е болна от кокоша слепота. Точно така. Европа чака да види какво ще се... От началото на годината Европа чака да види какво ще се случи на американските избори през ноември. И сега това, което стана, е експлозия в мозъците на ръководството в Брюксел. Защото това пренарежда целите карти. Знаеш какво говореше Шолц, знаеш какво говореше Макрон, Стармер. Общо взето, това, което сега следва, е промяна. И всички ще трябва да се пренаредат, в зависимост от това, което предстои да се случи. А това е промяна на цялата парадигма. Променя се света. Този свет, който е направен 1648 година. Вестфалски мир. 500 години тотална доминация на Запада. Този свят си отива. Запада вече не може да бъде световен хегемон. Идва един друг свят. Вие виждате какво огромно е влиянието на глобалния юг. На Индия, на Китай. Вие виждате какви нови държави изличат на световната сцена. Това е един нов свят, който тепърва предстои да го видим. Вашето поколение ще го види. А това означава ли края на демокрацията такава, каквато я познаваме? В либералното й разбиране? Разбира се. Да. Това много хора не биха го възприели като добра перспектива. Ще трябва да се научат. Добре, очаквате ли това да подхрани крайно десни популистки движения? Очаквам страхотно развихване на информационна война. Очаквам изострена обстановката в Украйна. Очаквам, че дълбоката държава няма да се съгласи да отстъпи първото си место и тя ще воюва за него. Очаквам най-лошото. Как това се отнася към, казахте, кокоша слепота за Европа? Как тогава да наречем погледа от България към събитията и, разбира се, последствията за региона и България от всички тези глобални движения? Не знам, ти следиш по-близо обстановката. Аз имам много... Българската управляваща класа е лакейска по своята същност за мен. Не знам дали мога да го кажа в ефира на BTV. Заповядай. Казваш го. Ние изпълняваме това, което ни се казва. Така беше по времето на Съветския съюз, така е било по времето на Хитлер, така е било по времето на султана. Знаеш знаменитата фраза, тук се говори против султана, а стая ми си излиза. Киряк Стефчов. Национално. Това не е в гена на нацията. Беше ми много интересно. Много благодаря за този анализ. Дами и господа, Тома Томов, гост в 120 минути в предаването. Следва.